Така, официалната страница, отново повтарям за записа, официалната страница, Facebook страница на курса е Drupal курс на английски и това ще ни бъде основния комуникационен канал. Така, тази книжка също така съм я качил и към материалите от предния път на сайта на Softuni, на страничката на курса. Така, качил съм видеото от екрана, гледам, че има и видео от камерата. Видеото на Шахов с презентацията от екрана имаше някакъв проблем и не се е записал самия екран. И затова конкретно презентацията му ще се гледа през записа, който е от камерата. Иначе моя екран се записа успешно. Тук също така съм дал линк към Facebook групата, качил съм и книжката, по която се водя за този курс, която е Pro Drupal 7 Development. Ако разгледате съдържанието на тая книга, ще видите, че всъщност програмата е заимствана именно от тази книжка. Също така съм качил и двата инсталационни файла за Drъж и за XAMPP от предния път. Така, а днес ще се занимаваме с модули, къстъм модули. Ще напишем нашия първи модул и ще направим конфигурационна страничка към него. Стартирам си NetBeans. Нека видим какво се казва в книгата по тази тема. Да. Аз пък я нацелих доста успешно. Така, тук ето е темата Writing a Model. Обясняват се кои са необходимите файлове задължително, които трябва да ги има, за да създадем модул. И направо започвам. Така, има една подробност, която предния път забравих да я съобразя. Сега обаче ще се поправя. Когато си слагаме модулите в файловата система на Drupal, е важно в Sites All Modules да имаме 3 допълнителни директории вътрешни, които са Contrib и Custom, за да си разделим съответно Contrib модулите и Custom модулите. Така, обаче преди да преместя тези модули, които предния път свалях, е важно да ги дизейбълна, защото в момента Drupal помни къде е точно пътя към модула и ако го сменя този път, няма да го намери и ще гръмне.
Disable мога да направя и с дръж, направя за по-бързо. Си пускам дръж, влизам си в директорията, където е сайта. Дръж Disable е командата. Disable давам на модула SeedTools, като той съответно, понеже Views депендва на него, ще ми каже, че задължително трябва да disable и Views. Дали имам други модули, които не са от ядрото, които са enablenати? Не, само тези двата са. Чудно. Освен, че ги disablenах, трябва да ги и uninstallирам от тук от тапчето за uninstall, което също може да стане с дръж. Как може да му кажем директорията, която да ни инсталира пакет? Където да поставя модулите? Ами в конфигурационната, в самия пакет на дръж, който идва, там можем да кажем къде е по подразбиране да слага модулите, обаче той ги слага в Sites All Modules, ако няма contrib папка, пък ако има contrib, си ги слага в contrib. Тоест по дефолт дръж е достатъчно умен да съобрази, ако имаме contrib папка, да ги слага там. Премествам ги трите модулчета. Тъпът много тежък му вправи. През това време ще започна с моето модулче. Първо създавам директория на модула, ще я кръстя MyModule. Така както ще се казва модула, трябва да се казва и директорията, Machine Name. Като конвенцията е с подчертавки между думите. Така, имам директория. Второто нещо е да си направя info файл. Давам new PHP файл и го кръщавам името на модула .info. Така. Той сам по себе си няма да е PHP файл. Затова изтривам PHP таговете. За да си забравих да ви спомена, за да си настроим NetBeans да разпознава специфичните за Drupal файлове, като info, module, install и така нататък, и също така да ни форматира кода според кодинг стандартите на Drupal, трябва да следваме ето този туториал. Сега набързо ще го мина, за да ми е по-удобна работата при писане на модули. А това просто сърчваме NetBeans Drupal и ни отваря и ни намира в Drupal.org тази страничка за този туториал. Така, тук първо ни казва, че трябва на NetBeans да му е инсталиран PHP. Ние това го имаме. После за форматирането. Тук Tools Options.
Editor Formatting казват, че на програмен език PHP категория Tabs and Indents, където е тази, тук колко спейса да има едно отстояние, казваме да са 2. Това реално именно тези отстояния са сред кодинг стандартите на Drupal. 0.4.2 е тук Continuous Intention. Да. Следващото е Alignment. На нов ред да отиват Else и Catch. Ще отиват после Braces. Така мисля, че всичко е same line. Добре. Blank lines или празни редове, нека да има преди и след функция. Before function and after function има по един празен ред. И сега са именно тези специфични разширения на файловете, които Drupal ползва, които се настройват от PHP. Не. От тук. Files. Сега. Това за жалост е много голяма играчка. Няма ги въвеждам всичките. Тук отгоре посочваме File Extension, а отдолу да го разпознава като на всички слагаме текст PHP. Modified sudosedno. Така, следващия е info. Обаче за info казва да го посочим като text plain. Да, той не е PHP файл. Модул info са недостатъчни, другите няма сега да ги... Айде, те ми файлваш. Така, и дето ми е готово за работа. Има ли още нещо интересно? If you are also developing Drush modules, you should... Не, Drush модули чак няма да пишем. Hook template е хубаво да ги има, но сега няма да се занимавам с тях. И това е. Така, продължавам с моето модулче, което го направих в сайт All Modules, Custom, My Module. Имам си инфофайл. Какво е необходимо да има самия инфофайл? Отварям си някакво туториалче. Writing Module, Infofiles. Хубавото на Drupal, отново наблягам, че има изключително подробна документация. И ето ни един екзампъл на един инфофайл. Копирам всичко и ще махна последствие това, което не ни трябва на нас. Така, имаме name. Това е името на нашия модул, което е Human Readable. После description.
описваме модула си. После към кое ядро е. Ако пишем модул за Drupal 6, тук задаваме 6-та версия, съответно 7 или 8. Не можем да посочваме повече от една версия. Тоест, когато пишем модул, трябва да е за една версия. Не може да напишем един модул, който да е compatible съответно за 6-та, 7-та и 8-та major версия. Специално пък между 7 и 8 версия има огромна разлика в модулите. Там се ползва Symfony, кодинг стандартите на Symfony е доста по-различно от тук. Така, към кой пакет, като подпакет се визира ето тази далаверка. Това е пакета Core, това е пакета House Tool Suite, това е пакета Multilanguage. Аз ще си направя пакет Softune. Като ако не съществува, ще го направи и после всеки модул, който напишем с Package Softune, ще го групира по подобен начин. Така, от кои модули зависи нашия модул? Тук изреждаме зависимостите и съответно, когато някой иска да enable нашия модул, трябва задължително да enable и тези dependencies тук. Като за сега ние няма да имаме такива. Така, тук в Files се описват файловете, които съдържа нашия модул. Като за сега ще го оставим така. Това е все едно коментар, игнор на този ред, когато има точка и запетая отпред. И съответно ние ще имаме няколко файла, които после ще ги опишем тук, но не е хубаво предварително да ги пишем, именно защото не знаем точно как ще се казват съвсем в началния стадий. После имаме конфигурационна страница. Ние днес нашия модул ще има конфигурационна страница и е хубаво тук да я посочим коя е. Това се прави за улеснение тук в последствие, когато на тази страничка, където са листнати модулите, ето този link configure, за да се появи, трябва да се посочи именно в info файла, коя е пътя до конфигурационната страница на самия модул. Като това вече мога от сега да го посоча, не е драма. Admin config. Така, следващото задължително нещо, мисля, че е това. Тук ли? Ами пътищата по принцип е хубаво да са с тирета. По принцип може и да е с долна черта, но най-често виждам пътищата да са с тирета. Нещо като неписано правило. Така, ако имаме тук съответно, ако ще си правим help страница, тук я описваме по този начин, ще да речем admin help my module. Ако остане време, ще направим и help страница, но се съмнявам да остане време. И в такъв случай ще ни се появи това линкче за тук. Така, този ред configure не е задължителен. Той се прави единствено, за да ни се появи това линкче тук на тази страница. Реално, сега ще видим, когато създадем тази въпросната страница и ако пътя и започва с admin config, тя ще си създаде автоматично линк към тази страница, ето тук на admin config страницата. Ще изключа този overlay. Да, ето е admin config страницата, configuration, реално страницата, където имаме линкове към настройка на доста от модулите от ядрото. Така, второто задължително нещо, освен info файла, като в info файла задължително е единствено name да има. Т.е. другите неща, ако не ги посочим,
отново ще имаме модул, но хубаво е да посочим да има някакъв description, да зададем версията на ядрото и така нататък. Второто задължително нещо след инфофайла е да имаме модул файл. Като него дори да го оставим празен, не е фатално. Задължително обаче да има такъв модул, иначе няма да ни се появи нашия модул на страничката с модулите. Тоест, трябва да имаме инфофайл и модул файл, а пък модул файла може да е празен. Примерно, ако искаме да направим някакъв модул, който обикновено добрата практика е в модул файла да се пишат само хукове. Когато пишем, да речем, ние сега ще ползваме няколко хука, когато се описват хукове, когато се пишат хукове, е хубаво да са в модул файла, а пък в другите файлове, например, ако пишем плагини за views, е хубаво да си има отделен файл plugins и съответно в името на самия файл да се съдържа views, да речем, защото все пак ще е плагин за views. Но дори, пак казвам, дори има примери, където модула в модул файла няма абсолютно никакъв код, но самия модул файл е задължителен, той седи празен, има само include файлове, да речем, които са .inc. Така, и при това положение имам празен модул файл, имам инфофайл и се предполага, че на страничката с модулите трябва вече да ми изкочи моя модул. Ето го софто ни, има и модул. Ако го enable-на, нищо няма да стане, защото реално няма никаква функционалност зад нашия модул. Така, тук е момента и да впрегнем някой хук. Ако, да речем, искам всеки път, когато се bootstrapне Drupal да мине през моя модул, търся, ще направя search Drupal hook on bootstrap. И тук са ми предложенията hook boot, hook invoke all. Най-използвания е този hook init. Реално, когато се инициализира Drupal, минава през този хук. Сега по-подробно ще обясня, може да ви звучи доста непонятно, но директно пристъпвам към впрягането на даден хук. Така, ето го хука, копирам си го, само че ще отворя официалната му страница. Така, ето го хука, тук има съответно документацията за предни версии, виждаме, че за 8-ица, да речем, този хук вече го няма. Дава ни някакви алтернативи, като съответно разликата между hook boot и hook init е, че през init минаваме дори когато страницата е кеширана, а когато не е кеширана. Когато е кеширана, не минава през hook boot, но винаги минава през hook init. Това в последствие ще ги видим тези разлики, но така или иначе съм решил да ползвам hook init. Така, копирам си го от тук, като това, което трябва да направя, за да сработи, то е сам по себе си е обикновена функция. Пиша function отпред и вместо hook, тази думичка hook, замествам с името на моя модул. Ето по този начин. Слагам отваряща и затваряща скоба. Тук отстоянието ми не е 2 спейса, не знам защо. Няма да го гледам сега. И това е. Пиша функция
чието име съответно започва с името на модула, което съответно от самия хук, думичката хук се замества с името на моя модул и това е. И сега тук, ако изпринтя някакъв текст, и при положение, че съм enable на моя модул, би трябвало да минем от тук. Така, аз не виждам никъде Hello Васил. Това е защото, за да се регистрира моя хук, трябва да се изчисти кеша на Drupal. Той реално ги регистрира веднъж, после ги кешира всичките хукове и когато добавим нов, трябва да зачистим кеша, съответно, за да ги кешира и за да ги регистрира всички хукове наново. Ако първия път не ви сработи вашия хук, да не се чудите от какво е. Изтривате кеша и всичко се оправя. И ето го Hello Васил. Съответно нямам нищо друго, именно защото му дадох exit тук, но ако няма exit, ще ми изпринти Hello Васил тук някъде отгоре, ето го. И продължава с изпълнението на Drupal. И това съответно, понеже съм използван Hook Init, който през него се минава абсолютно за всяка страница, която достъпя с Drupal, примерно на модул страницата ще го имам това, на homepage ще го имам без значение коя ми е темата, дали ми е административна тема или фронтенд темата. Абсолютно всеки път минава през този хук. Можем да направим проверка. Да. Аз всъщност, за да е по-удобно, ще си инсталираме това модул, че аз бях показал на курса по сайт билдинг. Админ меню модул инсталирам, който ми дава, ще ми направи горе черното админско меню малко по-фенси. Обаче сега в момента хем имам админ меню, хем имам и това toolbar, затова ще ми дам disable на toolbar. И при това положение имам шорткът за чистене на кеша, ето тук, от тази иконка Drupalчето. Ето го, Flush All Caches. Съответно мога да изтривам отделни кешове, но най-често най-добре всички да се трият. Така, а пък това, което препоръчваме с дръж да се чисти кеша, това е лично от мен най-често изпълняваната команда. Дръж cc all е командата, като cc е cache clear, а all е всички кешове да изтрият. Съответно, ако да речем искаме да се изтрие само кеша на... Ама добре, да не навлизаме в подробности, винаги трием целия кеш. Аз му казах дръж cc ало. Няма да стане те. Вижда ли се хубаво? Какво пиша? Не мога да го зумна. Така. Съответно тук, ако си пусна дебъгера,
мога да видя и какви променливи имам. В случая имам само Super Global с променливите и да речем мога да направя някакво условие, т.е. да ми се покаже Hello Васил, само ако тук от сървъра, мисля, че тук беше хоста, да, ето го домейна. Ако домейна е Васил Local, да ми се покаже съобщението. Също така мога да взема и пътя. Drupal има една функция current path. Ето я, съджествам ми го NetBeans, което е много готино. Примерно Drupal Cache System Path, не, Drupal Install, така ми съджества функциите, които са от ядрото и е много удобно. На една променлива ще присвоя стойността, която връща функцията current path, която реално е текущия път, където се намирам. И тук виждам, че вече имам и променливата path, която съм задал на горния ред, когато съм на този, със стойност not. Тоест в момента, когато съм на фронтпейджа, понеже по дефолт фронтпейджа пътя му е not, затова тук стойността ми е not. Ако да речем си направя едно условие, взимам пътя и пиша един if. Ако пътя е admin config, тук изпринти ми или даже по-готино ще го направя без if всеки път. Нали, аз тръгнах всъщност да казвам този текст да ми го изпринти само когато пътя е този admin config, т.е. когато съм на тази страница configuration. Обаче мога да направя Drupalско съобщение, Drupal set message да речем. Това ще ми покаже от тия съобщения, които излизат тук зеленките или червенките съответно. Drupal set message е функцията. Ето. Тук му казвам покажи съобщение с Drupal set message. Съобщението е your path is и конкатенирам променливата path. И така всеки път ще ми казва със съобщение кой ми е пътя, къде се намирам. Your path is not в момента. Ако отида на admin config, ще ми каже Your path is admin config. А понеже тук прави някакъв Ajax call към admin меню кеш към този път, за да си вземе най-вероятно маркъпа на менюто, затова ми дисплейва и това съобщение. Супер яко. Добре. Това е първото ни модулче. Сега ще направим конфигурационна страница към него. Да речем едно чекбоксче, където ще му пускам тази функционалност, която написах в момента, да ми вади съобщение с текущия път. Ще мога да го дизейбълвам и енейбълвам тази функционалност. За целта трябва да регистрираме нова страница в Drupal. Нова страница, съответно с път, се регистрира чрез хука hook меню. Мерси. Ето е страничката, където е документиран този хук. Има доста снипети, доста примери. Реално на мен ми трябва
Така аргументи няма да имам. Направо започвам с първия снипет и после ще го обогатяваме. Копирам този снипет. Даже този. Обаче не ми хареса това, че не мога да се форматирам. Тук нали ти казах да са две. Добре, не иска да ги форматирам. Сета. Поръчно ще го форматирам. Така. Това, което виждаме в момента е масив. Drupal работи изключително много с асоциативни масиви. И този хук, за да сработи, той очаква да се създаде елемент към масива items и съответно да се ретърне този масив. Като в случая именно това се случва тук. Създаваме нов елемент към масива item, тук се задава какъв му е ключа. Като ключа съответно играе ролята на страницата. Тоест пътя на страницата го задаваме като ключ на този масив items. Admin config, как казахме, че е нашия. Admin config myModule. Т.е. ключа на нашия елемент трябва да е пътя, където искаме да достъпваме нашата страница, а пък този е първи елемент на самия масив с ключ PageCallback трябва да е името на функцията, която ще се изпълнява, когато се достъпи тази страница, която съответно ще е myModule settings page. Само че тук хука съответно хубаво е винаги, когато пишем хук, да описваме кой хук използваме като коментар точно на функцията. Implement hook init. Тук пишем едно коментарче. Implement hook menu. Това се прави и е много важно, защото после, ако искаме да речем от всички модули да разберем къде се дефинира, къде се използва hook init, защото имаме някакъв проблем, подозираме, че той се случва на hook init и за да разберем кои са модулите, които са дефинирали hook init, пишем в всички файлове, да речем в custom, пишем hook init и така ни намира всички модули, които го имплементират, именно чрез този коментар. Доста е удобно. Иначе ние няма как да знаем. Ако сърчнем само по init, не е задължително да фанем само хуковете, може да има и някакви функции, които се казват, които съдържат init в себе си. Затова е най-добре по този начин да се документира кода, за да може по-лесно после да се намират хуковете. Така.
Page Callback, тук казахме, че това е името, тук казваме как ще е името на функцията, която ще се изпълнява при достъпване на нашата страница. MyModule се прави най-добре да го копирам, да не стане грешка. Дефинираме и тази функция. Ето тук става ясно, че тези двете функции са хукове, а пък тази не е. Може да сложим и на нея коментар, че това е и ако тук изпринтим нещо, някакъв текст отново, и достъпим този път, би трябвало да се видим нашия текст. Тоест, отново повтарям, като ключ на новия елемент към масива item посочваме пътя на страницата и самия елемент сам по себе си също е масив, чието първи елемент е Page Callback, където задаваме функцията, която се изпълнява при достъпване на този път. Така, нищо не стана, защото не сме изтрили кеша и не е регистрирал нашия хук меню. Дори и дръж минава при триене на кеш, минава всъщност казваме, че пътя ми е node, защото функцията Drupal set message аутпутва и в конзолата. Дръж минава през тази функция, каквото е зададено като меседж се аутпутва тук. Именно защото, примерно, ние можем при дадена... Защото се bootstrapва Drupal при триене на кеш през дръж и съответно ние, ако в нашия модул имаме някаква зависимост за нещо, да речем търсим някаква външна библиотека, обаче ние намираме и когато този наш модул се enable с дръж, ние ще проверим, ще си имаме на хук и нито проверяваме, да речем, дали има налична библиотеката, която ни трябва и ако ние няма, да изкараме съобщение, бе ти хубаво enable на този модул, ама нямаш тази библиотека и тя ти трябва. Затова се принтят тук тези съобщения. Така, и сега би трябвало, ако отново се опитам да достъпя тази страничка. Така, за сега ще спра този меседж, че ме дразни. Казва ми, че нямам достъп да достъпя тази страница, поне е ясно, че пътя е валиден. Друг е въпросът, че нямам достъп. За да имам достъп, трябва да към хук меню да опиша и ето ги всички, нека го кажем като опции на този хук. И тук имаме Access Callback. Тоест, като един допълнителен елемент на този масив, трябва да имаме с ключ Access Callback. И това е името, тук ще опишем името на функцията, която ще прави проверка дали, да речем, текущия юзър има достъп до тази страница или не и съответно, ако има достъп, да речем, ако е създадена роля, ако има ролята администратор, да му дадем достъп, ако няма, да не му дадем. Тоест тук единия вариант е MyModule Access, да речем. И тук съответно
Отново трябва да се направим функция. Със същото име. Има глобална променлива user. Тук набързо го показвам, реално няма да го впрягам сега. И съответно правя проверка. User е глобална променлива, която се дефинира от Drupal и съответно той взима текущия логнат или анонимен юзър с някакви данни към него. Ако е анонимен, да речем IP, хост от кой идва и тем подобни. Ако е логнат, кое му е ID, тук какъв му е name и така нататък. Проверява ли името на модула? Кое да проверя името? Защото няма модуле. Да, нямаше да се работи това. И за всеки случай. Така, и съответно, ако юзър roles, там има роля администратор, да ретърнем true. Тоест тази функция да върне true, болевата стойност true и ще имаме достъп. Ако няма нещо си, да ретърне false. Така. По този начин можем да си правим проверка съответно дали юзера има достъп до тази страница или не. Но в нашия случай директно тук, ако access callback му пуснем true, то ще вземе все едно винаги да има достъп. Ще пуска всички. Ще пуска на всички. Ето го, MyModule Config Page. Изпринти се това съобщение, което се намира в функцията за Page Callback, която задавахме. Така, предлагам да направим кратка почивчица, 10 минути и 7:05 да се върнем да продължим с нашата config страница. Така, продължаваме напред. Направо сърчвам в Google how to create config page Drupal. И тук ето казват хуковете, които се използват, хук меню. Има примерен код. Само че хук меню не са показали как се използва. Ето го. Така, важно е при използването на хук меню накрая винаги да има return items. Тук пълним един масив с айтемите. Ние, да речем, можем да имаме повече от един път, който дефинира нашия модул. Затова ще направим втори елемент на този масив, съответно с ключ другия път и така нататък. В един хук можем да си дефинираме безброй много пътища. Така, виждаме, че тук можем да зададем title на нашия page. Какво друго още има? Description. Това всичкото са елементи на масива, който дефинираме. Това тук отляво са киловете и съответно отдясно стойностите.
Page callback го оставяме, Page arguments. Така, виждаме, че тук казват, че Page callback не трябва да е някаква функция, която дефинираме по-долу, ами трябва да е Drupal get form. Именно защото нашата конфигурационна страница ще е някаква формичка с някакви елементи, да речем някакво текстово поле или някакъв радиобутон или някакъв чекбокс. Затова реално ние трябва да създадем форма. За Page callback пускаме Drupal get form, което е функция, ето тя му Drupal-шния autocomplete. Това е функцията, която ще ползваме за Page callback. Съответно трябва да подадем, като аргумент трябва да подадем ID-то на формата, която да вземе. Какво прави тази функция? Ако задържим Ctrl и посочим отгоре, нищо не става. Как се вадеше в документацията? Не се сеща. Сета. Това е единственият аргумент, който приема тази функция и с това ID то ни връща, тази функция ни връща съответно формата и можем да я рендерираме някъде. Сега няма да навлизам в подробности, но това е функцията, която се ползва за Page callback, когато правим страница, която има в себе си форма. Обаче с елемента Page argument или Page arguments трябва да посочим масив с аргументите, които приема тази функция. В нашия случай то е само един аргумент, ID-то на формата и ще направим, тук ще си направим наша форма, която ще кръстим myModule config form или settings form. Така, това ще е ID-то на нашата форма. Access callback го оставяме така. Type menu normal item. Имаме тип на този елемент, на тази страница, като тези типове ги има описани в документацията на hook menu. Ето ги, type. Optional type приема тези стойности, като това съответно са константи. Това е имена константа, която е дефинирана от ядрото. Това са ни възможностите. Menu normal item и тук съответно обяснение. Normal menu item show up in the menu, т.е. ще създаде меню item за нас. Меню callback е обикновена страница. Преди малко по дефолт е меню callback и затова именно не ми се, когато достъпих моята страница, къде бях я достъпил. Ето я. Не се bootstrap на Drupal. Това се прави, този тип се ползва, когато да речем имаме някакъв път, който ще се използва за Ajax callback и той ще се реквества от някакъв JavaScript, да речем, и ще очаква да се върне не да bootstrapне Drupal, ами да върне просто някакъв JSON или някакъв XML, без значение. Но в нашия случай ни трябва именно меню normal item. Така, връщам се към снипетчето тук. И това е. Сега, тази форма, която посочихме тук, ID-то на формата, тук още малко ще обясня, да речем, ако имаме някаква, ако се запазим този callback, който обаче от своя страна приема някакви повече аргументи, да речем някакъв път
имаме два аргумента. Тези двата аргумента съответно трябва да се посочат тук. Като опциите са ще погледна пищовче. Отново в документацията на Hook меню. Само, че това е Hook init. Тези аргументи може да са част от URL-ато. Тоест, ако да речем, дефинираме URL-ато по този начин, тук що има процент, значи това е параметър, т.е. това е динамична стойност, тя не всеки път е най-съща, или пък ако е само процент, по подобие да речем на страницата за edit на Node, там пътя е Node / ID-то на нода / edit. И тук ще се изпълнява този callback, който описваме долу, и като аргумент ще приема NIT. И тук казваме, че този NIT трябва да се вземе от пътя и посочваме номера на елемента, който е в пътя, единичка. Единичка, защото в случая този път има три елемента. Това е нулев елемент, първи елемент и втори елемент на пътя. Аргумент по-точно. И му казваме, че нашия аргумент, който приема тази функция, е първият аргумент от пътя, или това процентче. И тук после ще дойде, реално пътя ще вземе първият аргумент, ще го подаде на тази функция, която е PageCallback, и после можем да използваме тази променлива тук отдолу, тази функция. И съответно, ако ще го покажа направо. И сега достъпваме, направихме myModule /5, ще пуснем тук, /edit. Тук ще изпринтим стойността на тази променлива. Ето. Принтим стойността на променливата, която идва от URL-ато. Ако тук напишем някакъв стринг, стойността на променливата ще е този стринг, която е позицията тук. Ако тук му пуснем двойка, в такъв случай ще вземе третия елемент. Пак казвам това, третия аргумент, пак казвам, това е първи нулев аргумент, първи аргумент и втори аргумент. И тук пускаме втория. В такъв случай, без значение какво пишем горе, винаги ще принти edit. Макар че ще принти edit, ако изтрия кеша, защото в момента си помни единичката. Добре. Показах с аргументи как се работи. Връщам към формата. Така. myModule settings form. Всяка форма има следните, приема следните параметри. Form параметър, form ID, form state и form ID. Това е от FormAPI-то, което ще разгледаме по-нататък. Имаме тема специално за FormAPI-то. Сега го приемаме като закон. После ще обясним защо, какви са тези параметри. Така, казахме да използват този callback. Формата, аргумента, който се пуска е ID-то на формата реално. И ето ни на нашата форма. И тук.
Missing аргумент 3. Може би това го няма. Да, ето е нашата страничка. Тя в момента е празна. Но именно поради факта, че използваме този тип на нашия меню callback, именно меню normal item, bootstrapва Drupal, bootstrapва темата. Тя е админската тема, защото в пътя се съдържа админ. Има при това положение всички пътища, които започват, чието първи, в случая нулев аргумент е админ, зареждат админската тема. И ако искаме сега да речем да си добавим някакъв чекбокс, именно идеята да enable'нем и disable'нем функционалността за дисплей на current пътя, трябва да към масива form, ето тази променлива form е също масив. Трябва да добавим нов елемент, който отново като ключ ще му зададем някакъв machine name, my model enable. Който сам точно по подобие на този елемент към item, както дефинирахме меню callback, така ще дефинираме и елемент към формата. Сега, за да дефинираме елемент към форма, ще бръкнем в form app. Ето ги всички типове елементи. Checkbox, checkboxes, или това е набор от чекбоксове. Date, field set и така нататък. Ние искаме чекбокс. И ето какво трябва да се добави. Имаме код снипет, че какво се добавя за чекбокса. То не е форматирано. Имаме type, който е checkbox. Имаме title на този checkbox. Така, в случая title е пуснат с T функция, това е за translate. Всички стрингове, които дефинираме, ако искаме в последствие да се транслейтват на други езици, трябва да ги пускаме на T функцията. И реално T функцията какво прави? Тя проверява кой е текущия език, проверява за този стринг дали има някакъв транслейт и ако има, го показва после него, а не това, което е оригинала. Това да го наречем оригинал, обаче после ако свичнем да речем сме на български, то ще вземе оригинала и ще провери този стринг има ли транслейт на български, ако има ще дисплейне него, ако не ще се дисплейне оригинала. Например, това няма да се случи с името на нашата страница, защото не е в T функция, но ако искаме в последствие да я преведем заглавието на тази страница, е хубаво да е в T. Общо взето всякакви такива описания и тайтали, т.е. title и description, е хубаво да са в T функция, именно поради тази причина. Така, тук виждаме, че за разлика отгоре, конвенциите на тези елементи, според конвенцията, започват с DS. Така, това е достатъчно, за да имаме чекбокс. Така, обаче не се появи нашия чекбокс, защото накрая нямаме никакъв ретърн. Тази функция трябва да връща по подобие горе на items. Когато добавим елементи към този масив form, трябва накрая да върнем масива form, за да ни се покаже елемента. Ето го. Що send ми е копия, защото така съм го кръстил.
Ето го чекбокса. Какво ни липсва на нашата страничка за конфигурация на нашия модул? Нямаме Save бутон. Така. Връщаме се към примерите за Setting Page и търсим къде се някакъв пример за самата форма, как изглежда. Тук има някакъв Validate. Това не ми върши работа. Това май е същото, а не е същото. Това пък е модул, не трябва модул. Така, ето отново пример за меню, хук. Да не робя, но това, което пропускаме е да използваме ето тази функция System Settings Form. Тоест, накрая вместо да върнем формата, трябва да я върнем с тази функция, а тя именно ще обработи всички елементи, които са добавени, ще добави елемент Submit бутон и също така стойностите, които цъкаме, стойностите на тези елементи тук ще ги запази при клик на този Submit бутон. Всичко това се върши от тази функция. Сега би трябвало да ни се покаже и Save бутон. Ето го. Така, и сега по дефолт този чекбокс ми е анчекнат. Ако го запазя, трябва да ми изкара съобщение, че моите настройки са запазени. Хубаво са запазени, обаче бутона съм чекна. Това е защото малко само ще му променя името. Винаги, когато дефинираме някакви форм елементи или някакви функции, които в случая това е ID-то на формата, която викаме тук, хубаво е да започва с името на модула. Ако напишем просто Settings Form, твърде вероятно следващия модул и той да дефинира същата функция Settings Form, да конфликтнат. По принцип не може да има повече от една функция с едно и също име. Хубаво е и името съответно на ID-то на този форм елемент, в случая checkbox, да е максимално говорящо. Така, ако се върнем на форм API-то, тук ще видим, че ето ги всички пропъртита, които можем да зададем на нашия чекбокс. Има едно property, което се казва Default Value. Цъкнем на него, ще ни покаже това property, от кои форм елементи се използва. И ако искаме реално сега ще обясня какво правя. Така, казвам от дефолтната стойност на този елемент да е тази променлива. Variable get реално взима стойността на тази променлива. Тук дефинирам променлива с това име. То трябва да е същото с името на елемента. И тук втория параметър на тази функция е дефолтната стойност. Тоест, ако Drupal не намери седната стойност за тази променлива, ще използва тази стойност.
а той няма да намери, защото аз не съм сетвал. Аз първа сега си я измислих тази променлива и винаги ще е 0. И когато заредим страницата и когато се дефинира този елемент чекбокса, бъркал съм името на функцията, variable get, Drupal за дефолтна стойност на нашия чекбокс ще провери дали има сетната стойност за тази променлива и ако няма, ще сетне 0, като съответно 0 и 1 са двете стойности, подобно на true и false. Тук можем да зададем и true също. Само че false. 0 отговаря на false, единичка отговаря на 0. Единичка отговаря на true. Ако тук му зададем true, ще го чекне по дефолт. Когато отворим страницата, по дефолт ще е чекната нашата променлива. Нашия чекбокс, ето. Така. Обаче ние искаме по дефолт да не е чекнато, затова му пускам нуличка. Ето ще се върна към init и тук ще изпринтя стойността с функцията variable get, стойността на тази променлива. Право така ще я взема. И така ми принти 0. Ако тук му кажа дефолтна стойност да е Гошо, ще ми изпринти Гошо. Така, обаче тук не е добра идея да пускам Гошо на този форм елемент, защото няма да го разпознае и не е ясно. Най-вероятно няма да го чекне чекбокса. Ще го чекне само ако тук за стойност има единичка или true. Така, тук си връщам дефолтна стойност на 0 и сега по този начин, при положение, че променливата ми се казва по същия начин като елемента, когато накрая сейвна моята форма, именно поради факта, че минавам през System Settings Forms, стойността на всички форм елементи ще се запази като променлива с името на същия този елемент. Тоест, обикаля всички тези елементи, които съм дефинирал тук и стойността, която съм сетнал на тези елементи, в случая ако е чекбокс, ако го чекна и запазя, ще вземе името на елемента и ще сетне стойността, която съм задал като променлива със същото това име. И в такъв случай би трябвало сега дефолтната ми стойност ще е отново uncheck на моя чекбокс или 0. Тук също ми принти, че в момента стойността на моята променлива е 0, но ако го чекна и запазя, System Settings Form ще направи това, което обясних одеве и би трябвало горе, ето смени се на единичка. Тоест, стойността вече на тази променлива е единичка. Не взима дефолтна стойност, защото вече се сетва някаква стойност към тази променлива. И когато изпринтим тази променлива, тя е 1, а не е 0. И съответно, ако го анчекнем и сейвнем, то ще сетне 0 за стойност на тази променлива. Ето го. Така, аз ще го пусна и следващото нещо, което ще направя, тук да напиша в инита ми, ще напиша един if и ще направя проверка. Ако само че малко по-четливо, първо ще присвоя към променливата is path display enabled. Тази променлива ще е стойността на
този начин се извикват всички променливи, които са дефинирани в Drupal. Като това става въпрос за глобални променливи. Това е променлива на ниво функция, а това е variable get, това е променлива на ниво Drupal. Тя може да се достъпва от всички функции. Така, тук присвоявам в тази променлива, която си ми е само за тази функция, присвоявам стойността от тази променлива и тук правя проверка. Ако тази променлива е единичка, да прави тези магии тук. И сега ето, когато ми е enablenата тази функционалност, ми дисплейва съобщение какъв ми е пътя. Ако го махна, вече няма да ми дисплейва. Първия път ми го дисплейва, може би защото пази старата стойност. Но сега, където и да щъкам по сайта, няма да го има вече това съобщение. Сега ще дебъгна да видим как изглеждат в дебъгера нещата. Айде, приятелче. Той брамбара не ще да този. Той си е активиран таратанци. Добре, стигнахме до тук по някакъв начин. Така, какво се случва тук? Както казах, hook init, той винаги се изпълнява, винаги минаваме през него. Ако имаме 10 модула, които дефинират hook init, всеки път, когато се инициализира Drupal, ще минава през тези 10 хука. И тук ни е нашата проверка. Първо присвоявам стойността и то ето е променливата със стойност 0. Прави проверка. Ако е равно на 1, ще влезне в бодито на if. Ако не е равно на 1, няма да влезне. В случая е 0, така че не би трябвало да влезне и няма да покаже съобщението и се продължава нататък. Ако така е тук отново. Като си не изпълним нашата далаверка, отново минава. Отново е 0. Init се изпълнява преди сейф на формата, затова е 0, ние го enablenахме, чекбокса го цъкнахме, обаче init се изпълнява съвсем в началото, още преди да е запазило нашата стойност от нашата форма, затова най-първия път е 0. Поради тази причина и когато сейфнах, когато дизейбълнах чекбокса и сейфнах, в началото още беше enable на чекбокса, именно защото първо минава през init, а после минава през сейф на формата. Затова сега няма да покажа съобщение, обаче при всеки следващ request ще има такова съобщение. Ето, примерно отиваме на модул страничката. Отново минаваме през init. Този път е единичка, тази променлива. Влиза в if, взима пътя, сетва съобщение и си продължава напред. И тук ми казва твоя модул, твоя път е този. Това е. Много проста
проста и елементарна форма за конфигурация на нашия модул. Сега ще покажа и примери за различни елементи, не само чекбокс, ще добавим някакъв текстови елемент, текст филд. Първо искам да видя дали имам линк към конфигурационната страничка тук на тази страница. Ето го. Softuni, MyModule, като отида си отивам на тази страница. Супер. Така спирам дебъгера. После отивам във формапито и гледам какви са различните елементи. Да си избера някакъв елемент да дефинирам. Да речем ще направя един select и един text field. Цъкам на select. Взимам снипетчето. И ще направя още един елемент към моята форма, който ще е този select. Така, този елемент ще го кръстя MyModule Select. Типа му е Select, подобно горе тук казваме, че типа му е Checkbox, тук обаче е Select. Тайтъла е този. Опшените. Ще ги оставя за сега така, сега ще видим как се дефинират опшените. Default value. Ще взема снипетчето отгоре. Description не би трябва. Така. Ето го и моя select. Има две стойности. No и Yes. Тези две стойности са ето тези опшени, които са тук. Това е опшените, реално е масив от key value отново, където си дефинирам кои са опшените на моя select. Мога да имам колкото си искам опшени. Да речем, че го направим с месеци или дните от седмицата. Обаче тук съответно ключовете на тези елементи трябва да са уникални стойности, защото иначе ще направи, ако го оставя така 0, 1, 1, 1, 1, отново ще има само два елемента, нулев и първи. Така, тук посочвам какъв е ключа на елемента, тук посочвам каква му е стойността. Тук се дисплейват стойностите на този масив. Този масив, който е към Options, се дисплейват стойностите на всеки елемент. А ако инспектна ето го Selecta, като value ми се рендерира Kia, а пък тук ми се рендерира, то малко объркващо, защото в HTML Kia се използва за value,
а пък на самия масив това му е валюто, това му е кия. Да, общо взето, ако да речем тук, този го направя 15, 1, 2, 3, 4, 15, 6, би трябвало съботата да ми е 15. Да, ето. А при положение, че асоциативен масива, можем ли вместо цифри да сложим някакви? Супер въпрос, точно това мислех да покажа. Можем. Реално тук, ако си кажем Monday, си идва Monday, няма проблем. Така. Следващия момент е с default value. Аз ще го направя аз предпочитам винаги да киловете да са ми някакви говорящи, да не е 0, 1, 5, 10, защото после се чудя. И после като видя някакъв if my module select е равно на 5, трябва да идвам тук и да видя срещу 5 кой е опшъна. В случая виждаме, че срещу 5 съпада събота, аз ще си кажа, но той е 5 елемент, сигурно е петък. Затова най-добре киловете да са говорящи. Като те отново могат да са големи и малки букви, няма значение. Можеш на български да напишеш? Ами да, ама не е добра практика. Това не с кирилица. На български, защото Сабота. да. Така. Сега, default value ми е стойността, която искаме тук. Default value на променливата ще я зададем така, каквато искаме съвсем, ако не е сетната никаква стойност, кой е ден от седмицата. Мен петък ми е любимия, затова ще го кажа на петък. Само, че Monday се сетна, защото е Friday, ти казах. Еми, не би трябва кеша да играе тук. Ето го Friday. Добре. Така, и съответно, при положение, че ID-то на елемента, на форма елемента е същото като променливата, би трябвало като сейф на, да речем, отиваме към събота, да ми запази стойността и видяхме, че я запази. И съответно с тази променлива тук мога да си правя още един if. Да речем, ако е enable-ното и второ условие към този if, може да кажем, ако сега, тук вече мога да впрегнем нещо, да видим кой е днешния ден. Get current day of the week PHP. Казваме и с тази функция може да вземеш какъв ти е деня от седмицата в момента. Така. И съответно, тук ако си направя нова променлива day of week date, тук му пускам формат. От документацията на PHP-то, като първи аргумент ми очаква формат и тук има една табличка с формата на реално какво искам да ми върне. Дали искам да ми върне дата, дали искам да ми върне само месец, година, седмица, 48 седмица от годината, да речем. И тук всичко мога да си проверя. Мен ми трябва ден от седмицата. The day of the year, starting from 0 to хич не ми трябва. Week. A full textual representation of the day of the week. Sunday through Saturday. Супер. Това е формата, който ми трябва. Тук му пускам.
L. И сега обаче, понеже какво съм изпуснал? Friday. Обаче това Friday не ма кефи, защото е с главно F. А пък моя селект запазва реално в самата променлива, запазва стойността на Kia, който е сетнат, а не тук. Това нещо, което аз сега ги въведох тук да са с малки букви. Първо ще проверя дали много табове ми станаха нещо. Дали има... Не, май ги връща винаги. Главно е какво ще направи. Едно. Това пък въобще не разбрах, що. Както да я връщам си към L. Съответно, мога после да кажа да го направи към малки букви. Day of week. Има такава функция в PHP-то. Lowercase. Make a string lowercase. Тоест, пускаме му някакъв стринг и то връща същия стринг, само че всички главни ги прави малки. Characters. String to lower. String to lower. Така, пускаме нашия си Day of the week. Така винаги ще ни го върне с малки букви. И тук си правя да видя дали работи. Суперско. И тук си правя още една проверка. Ако Day of week съвпада с още една променлива ще си кажа Day of week setting. Ще взема стойността, която е запазена към тази променлива по този начин. И накрая ще ги сравня. Това е, нека го прекръстим на current day of week. И накрая ще ги сравня тези двечките. И ако съвпадат, да дисплейне съобщение. И в такъв случай ще го дисплейва това съобщение само петък. Today is конкатенация с current day of week и като значи Drupal set message функцията приема и втория аргумент, който с който се посочва какъв да е типа на съобщението. Има три типа. Един е този зеленото съобщение, което е просто message, има и warning, има и error. Примерно този втория ни меседж някъде е error. Не го показвам. Моля? Функцията string to lowercase не е применена. String to lower
String to lower. Да, тук вече, да, аз просто нова променлива правя. Current day of week, иначе тук си взима day of week, после прави current day of week, сравнява current day of week с day of week setting, само day of week setting е Saturday. Ако върнем на петък, ще покажа съобщение и ето го и второто съобщение, Today's Friday е червенко, защото е error. Има и още един, който е warning, който е жълтото съобщение. Ето го. Ами това е, нека всъщност имаме още, ще предпочитам да ви чуя въпросите, ако имате такива. Иначе видяхме тук от документацията от формапито, аз го затворих, са описани всички типове форм елементи и може да се заиграете с най-интересното, даже точно това ще направя за домашно, ще ви дам да използвате типа checkboxes, който не е само един чекбокс, ами е набор от чекбоксове. Там интересното е по какъв начин се запазва самата променлива, масив от стойности, които се запазват и е малко по-интересно. Затова това ще го дам за домашно. А иначе, да, там е достатъчно добре описано с примери, с снипети, с дескрипшени, така че може да се заиграете на една конфигурационна страница да тествате каквито елементи, форм елементи си искате. Да, въпроси. Може ли от някъде да се взема информация, като например от календар, от Google календар или от кой деня на седмица? Да, може. Въпросът е дали може да се взима информация от Google календар. Примерно, може от външни системи, стига Google да има някакво API. Примерно, ако искаш да вземеш дали днес според календара ти в Google имаш някакъв митинг и един час преди това твоят си Drupal сайт да ти показва съобщение след един час имаш митинг или след 45 минути имаш митинг, трябва две неща. Първо да има този Google календар да има API. Той така или иначе има API. Второто е да се аутентикираш, т.е. примерно може да си направиш едно модулче, което прави тази функционалност, където му казваш това ми е юзернейма, това ми е паролата. То се аутентикира съответно чрез API, взима данните от календара, проверява, прави реквест за... Всъщност, сам трябва да си го напишеш, да прави реквест към Google API-то с днескашния ден, да проверява митингите, ако имаш митинг в рамките на един час, да ти казва след колко време ти митинга и така. Да. Докато отворим в идето, да използваме, Единис дава грешка на модул 2. Не знам. Аз толкова съм свикнал с това удивителното, че вече го игнорирам. Това означава, че тази папка има променен право. Това е, по-скоро това означава, че има файл, който не му е наред нещо PHP файл. Сега ще го изнамерим и ще видим какво прави. Ама, опа. Това си е Drupal, Това си е, да, това е от ядрото, в случая ни свети ядрото. И според NetBeans има някакъв файл, който не е окей. Примерно е този CSS, нещо не го харесва, тук има някакво червенко. Какво не му харесва? Да, escape символ е сложен тук. И пищи. Ма това си е чисто до NetBeans. Реално този CSS работи, особено при положение, че е в ядрото. Други въпроси чета? Добре, благодаря ви за вниманието. Днес може и да не е днес, по-скоро утре ще подготвя някаква задачка, свързана с днескашната тема и ще я кача като домашно, за да се упражнявате. Благодаря ви.